Да, дали ще ни се получи от седми опит да има някаква стабилност и мнозинство в вече следващия 51-и парламент. За това ще си говорим и за това ще гласуваме, вероятно. Заедно с пиар-експертите Десислава Ломованова и Максим Бехар. Здравейте, добре дошли. Радвам се да ви видя, особено в такъв формат, за да говорим през комуникацията за поведението на политиците, заявките им в рамките на предизборната кампания, официална вече, в която се намираме. Искам да започнем обаче с нещо малко по-различно. Лично и нестандартно, защото на мен ми прави огромно впечатление. Случи ми се на мен миналата седмица. Вчера гледах Лора Крум в едно политическо интервю и ми направи абсолютно същото впечатление за тази радикализация в поведението на политиците, склонност да са по-скоро в нападателност, а не в начин, по който да обяснят на избирателите защо те трябва да ги подкрепят на следващите избори. Няма да изпадам в конкретика като имена на политици, ситуация при мен и при нея, няма никакво значение. Просто се забелязва една радикализация. Съгласни ли сте първо с това? Може аз да греша. Това не е само мое лично впечатление. И какво очаквате от самите кандидат-депутати като риторика? Ами старите политици, които за пореден път са в избори, са... Да, забелязва се тази агресия при тях, забелязва се едно говорене, което е отвъд нормалното. Като ескалацията при Лора Крумова беше доста неприемлива. Но защо? Защото първо, че те самите са много изморени и според мен са също на предела на силите си. Седем пъти избори е много изтощителна работа за всеки. Няма значение кой е той, дори за политиците. Също така, при предишния ви гост говорихте за страх от неизбиране, според мен. Това също е фактор. Конкретно ситуацията при Лора беше до голяма степен страх от неизбиране, някаква форма на паника, на желание да привлечеш вниманието върху себе си, защото тая кампания пак ще минава пред скандали, компромати и черен пиар. Господин Бехар? Първо смятам, че това не е тенденция само в България, радикализацията на политическото говорене. Това е тенденция и вчера случая в Австрия, Франция, преди това Германия, Белгия. По принцип има радикализация на политическите възгледи, не само на начина, по който те говорят. В България обаче той не е предизвикан от политически аргументи или от политически позиции или уклони, а по-скоро от политическо неможене. Защото това са хора, които може да имат някаква политическа ориентация ляво, дясно, националисти, патриоти или каквото и да е, но това са хора, които нямат абсолютно, и говоря за всички, никакъв поглед върху това какво трябва да случи в България в близките 3 до 5 години. А всичко се състои в икономика, в бизнес, в това дали ще има пари, дали ще има съответно улеснения за чуждестранните инвеститори, дали ще има някаква стабилност в законодателството. Никой не гледа политиката. В 70-те години, когато в Италия имаше, примерно на всеки 2 седмици се сменеше правителство или на всеки 3 седмици, икономиката си вървеше идеално, пушек се вдигаше. Добре, при нас какъв е проблема и защо всъщност тези въпроси са някакъв страни в периферията изтикани за после, когато ни изберат? Защото не могат, защото не знаят. Това е причината да имаме 7 избори. Че тези хора от първите избори до сега до седмите, те са неспособни, хората, които взимат решение, да изведат България към по-добър пазар, към по-добри икономически бизнес взаимоотношения. Могат ли политиците правилно да обясняват теми, свързани с именно икономиката, с, да речем, миньорите, този план за възстановяване и устойчивост, който така се превърна в една дъвка за политиците, обаче в същината си не се обяснява, не знам дали пък не е умишлено това на хората. Какво представлява той? Включва ли наистина компенсации за тези хора? Не включва ли тези компенсации? Дори в опита си на всички нас като журналисти, говоря и за колегите в другите предавания, да обяснят и задавайки въпросите на политиците за какво става въпрос и защо стана този скандал, в който пяхте химна, скубахте кабели и викахте и се прегръщахте на трибуната, пак не се получават отговорите в конкретиката. Значи то обяснение би могло да има, ако изобщо, нали? Стратегия ли е това? Ами стратегия, разбира се, някой пак си напазарувал в Народното събрание определени политически групи, за да може да не се приеме пътната карта. То това беше абсолютно очевидно и ясно.
като този някой, който естествено има конкретен и непосредствен бизнес интерес да не се затварят мариците. Той си действа в момента, според мен, и беше много интересно. Аз гледах някаква информация, че партията на господин Ковачки, тази, която бившата лидер, току-що, миналата седмица, понеже държи Общинския съвет в Сопот, са махнали председателя на Общинския съвет. Действа се много бързо в посока на това да се вземе колкото се може повече власт по места, за да може да, не само, нали, да се участва в изборите, за да може да се противодейства на тези процеси. Тоест, основната интенция в обществото е не да се приеме тази пътна карта, а да не се приеме, защото има кой да плати за това да не се приеме. Съответно и да, нали, насочи усилията на там. Малцината, които искаха да бъде приета, защото се оказа, че не могат, според мен не обясняват достатъчно ясно на обществото какво всъщност предстои, ако бъде приета пътната карта. И мисля, че става въпрос пак за едно повърхностно сблъскване на политическо говорене, което минава през някакви политически лица, пак абсурди, сцени и така. Това как се отразява на избирателите? Това, което чуват от политиците и това, което не чуват? Ами, вижте, това са такива мимолетни сценки от... Да, аз го давах като пример. Просто се захванахме с нещо конкретно и най-скоро. Поперета, да. Която наблюдаваме вече от няколко години. Това как се отразява на избирателите показва, да, избирателната активност, която спада с всяка измината година и с всеки изминати избори. Защото, и това е основната причина, че няма истински дебат, дали ще е в медии, дали ще е по места, където и да е, истински дебат за това какво трябва да се случи в България. България трябва да се отвори чисто икономически, пазара на България трябва да се отвори още повече, да се, моята любима тема, да се промотира бранда България, да се обяснява, че окей, тук се сменят правителства, тук има един човек, който прави това, пък друг човек прави онова. Обаче, елате, инвестирайте, защото България има много ниски данъци, едни от най-ниските, ако не и най-ниските в Европа. България има много ниши за правене на бизнес и най-важното. България има много свестни хора. България има интелигентни, амбициозни, можещи хора, които искат да работят. И това го доказват многото фирми, които правят такъв бизнес в България за износ. Това са технологиите и коли не. Става все по-трудно. Става все по-трудно. Последните за намиране на добри хора. По принцип. В целия свят е така. Става все по-трудно изобщо да оперираш в България. Става все по-трудно да си планираш бизнеса в България, защото липсата на каквато и да е политическа стабилност не ти дава възможност ти ясно и категорично да планираш бъдещето на своя бизнес. Голям инвеститор напусна България, между другото. Говорим за кабелния завод в Мездра и в Плевен също има сериозно, да, оптимизиране. Ама това са хора, симптоми, които може би е хубаво да бъдат... Си тръгват не заради България, те си свиват бизнесите на световно равнище. Прехвърлят дейност в Румъния, доколкото прочетох. Не вярвам, че в България бюрокрацията или трудностите за един пазар са по-голями, отколкото в сродни държави. Не говоря за Запада, където вече има установени отношения. И не вярвам, че политиката, освен в някакви изключения, в големи инвестиции, която някой отива, пък иска подкуп или иска комисионни или нещо подобно, не вярвам, че политиката влияе чак толкова много на бизнеса в България. А бизнеса е основата. Бизнеса изкарва парите, бизнесът дава заплатите, бизнесът плаща данъци. До някаква степен мога да се съглася с вас, но, например, в един разговор с шеф Манчев, който извън това, че е образ от телевизията, той е предприемач с бизнес, казва така: за нас като бизнес представител е важно да има предвидимост. В този хаос с непрестанното въртене на служебни кабинети бизнесът няма предвидимост. Това не е ли проблем? Лора, и в този смисъл предвидимост няма никъде по света. Никой не може да очаква. Предвидимост имаше по времето на комунизма. Тогава беше супер лесно. Имаше каквато поискате предвидимост. Няма предвидимост. Днеска може да си супер успешен, утре може да си фалирал. Това са законите. Даже в Силициевата долина в Америка, ако не си фалирал 3-4 пъти, значи не ставаш за нищо. Да, но все пак това да има някаква стратегия за развитие. И аз като кажа стратегия, косите ми настръхват, но все пак някаква посока. Аз мятам, че проблема е друг. Значи има някаква законодателна рамка в България като цяло, нали, трудностите тук пред бизнес, същите като трудностите
насякъде, включително и в Румъния най-вероятно. Но има едно нещо, което според мен се отразява на бизнеса много негативно, може би повече на малки и средни, отколкото на големи. И това е, че абсолютно по никакъв начин законите, които съществуват, не се спазват. Няма никакви санкции за нарушителите. Тоест, при еднакви условия, една фирма, която използва корупционни схеми, която наема на черния пазар служители, не им плаща вече много скъпите осигуровки, и друга, която го прави, защото е западна и защото принципите, по които функционира, са абсолютно различни, нали, едната е абсолютно неконкурентна спрямо другата, и България го позволява, защото никой, абсолютно разграден двор, нали, няма никакви санкциониращи. Тук съм абсолютно съгласен. От кого зависи да си заградим двора тогава? Това зависи от контролни органи и съдебна система, естествено. Това всички го знаем. Но ако има, понеже сме четвърти ден, мисля, предизборна кампания, съвсем в началото. И ще имам още едни 25 дни или нещо подобно в тази кампания, басирам се с който пожелая, че няма да чуем конкретна бизнес-икономическа програма от нито една политическа партия. Няма да се хвана на бас с вас, да знаете. Да, защото ги нямат. Защото не могат. Защото ще не знаят. Ще си вървим в посоката на продуктово позициониране на лидерите на тези партии. И както при предишните 6 пъти ще се позиционират продуктово тези лидери с всякакви методи, не много привлекателни включително. Това ще откаже избирателя да гласува още повече. Твърдите ядра ще гласуват. Купения вод ще вкара също така представители на народа, които... И къде отиваме към тройните коалиции на професор Кунчев? Можем ли да стигнем от това, което... Със сигурност тройна или тройна минимум, четворна може би. Не знам кой ще влезе първо. Нека видим, защото аз очаквам и да има изненади в посока на неизвестни субекти, които като величие ни изненадаха при последните избори, защото когато няма силен център и за седми път избираме предсрочно, по места, по региони се вихрят феодални процеси. Знаете ли, каква ще бъде коалицията? Дали 4 партии или 6 партии или 2 партии? За съжаление, няма го флипчарта да порисувам и ние с десни. Следващия път ще обаче, да ви приготвим. Това няма абсолютно никакво значение, защото нито една от тези политически сили, или поне ние не сме видяли, ясна, точна, икономическа, консервативна, бих казал, програма, която да казва как в България ще се живее по-добре. И това няма абсолютно никакво значение колко партии, каква коалиция ще има, ако тези хора нямат една единствена цел, която да ги обединява и да работят за нея здраво. И да го обяснят на хората. Каква им е конкретната заявка? Те, ако го имат, може и да намерят начин да го обяснят. Има по някой друг пиар експерт, се върти там, гледам, се моткат някакви хора с телефончета, снимат лидерите си. Обаче, ако те го знаеха това нещо, вероятно биха го обяснили. Най-важното е това какво ние ще правим в България. Това е съдбоносно в момента, защото целият свят виждаме какво се случва. Финално изречение и от вас, госпожо. До година ще ни удари кризата с пълна сила. Според мен ще има коалиция, ще действа реактивно, както винаги, но се надявам да се позадържи. Благодаря ви за този разговор. Ще ви поканим отново до финала на кампанията при всички положения. Живот и здраве. И тогава може и да имаме още материал по повод заявките на политиците в рамките на кампанията. Ако междувременно чуете някаква икономическа мисъл от политическите партии, и това тук в това стои, записвайте си ги, моля, за да ги обсъдим. Да, със сигурност. Обаче все така не смея да се хвана на бас с вас, защото определено по-скоро мисля в посоката на това, че може би конкретика ще липсва по отношение на икономическа стратегия. Дано да грешим и аз и вие, като да сме лоши пророци, а не в правилната посока. Реклама не е реклама, уважаеми зрители. Каш предизборен и продължаваме напред с поглед към криминалните теми. Какво предстои? Останете с нас!